Аз съм Меги и съм репортер на шоуто на лудите. Сега ще ви покажа и водещата. Здравейте! Аз съм Валя. Сега ще ви приказваме най-лудото шоу. И той участва. И най-лудия е Антон Арнаудов. Най-лудо, уважаеми зрители. Имам 2 капи. Мерси за аплодисментите. И това от мен. И още една. 3. 4. Падна ми, сори. Извинете, но сега Александра. Здравейте, Александра! Как да паднаме? Орица! Твоята шапка е на Лазаре! Ама това не е Здравейте, Александра! Чао ти, Меги! Здравей! Здравей, Мерси! И още една! Раздавам шапки! Дай ми Казах ми, ние сме най-луди. Но не знам защо! Репортерът само мен снима. Да, бе! Стига, бе! Взимам шапките на Тони и ги раздавам на по-малките. Аз не ми яде! Вземахме ти шапката! Нали? Благодаря за аплодисментите. Сега ще преобърна Валя. Не, няма. Хайде да ходим на магазин. И капата вече е моя. Използвайте дякурите! Пак събира шапки! Лудя парче! Валя, не се видя. Така де! Лудя перче! Цялото шоу. Добре, мерси. Ли ти си звездата? Здравей. Добре. И сега Валя! Сега втора част. Второ най-лудия. По-точно, пак най-лудия, най-лудият аплат. И как иначе на хора? Это ми С много яка чанта си! Но не е моя. Той има дамска чанта. Сега аз имам дамска чанта. Здрасти! Кот.